Къде е Пухи, бе? Къде е Пухи, бе? Какво става, джука? Дойде ли стоката? Парите? Качеството същото ли? По-добро. Най-доброто. Мислиш да подбиваш цената на пазара, другите големи играчи няма ли да се разсърдат? Пухи, с това качество, скоро на пазара няма да има други играчи. Така е. Мислиш да даш кинтите, защото още 100 мемуни чакат на клона. Знаеш ли какво? Плащам двойно да работиш само с мене. Все пак това е Авено. Най-доброто масло на пазара. Имаш вкус. Да кажем накрая цена-качество Авено няма аналог. Ма това ни по принцип е така. Значи това е.